Ани, здравей! Правя ти това видео само да се кажа. Понеже съм сама, нямам друг, който да снима и малко да се правам напред-назад с вода. Сега на морето сме. Ветровито е много днес, да не направим да чакаме. Локацията е страхотна. Ето я моята кола. Ето е сградата. Морето е зад мен, предполагам, че се ориентираш. Сградата е на самия плаж, т.е. на самото море, на първа линия. Това е уличката, откъдето се идва от там. Това е паркингче, за което ще разбера дали може да се ползва от всички или са платени паркоместа на абонамент. И стигаме пак до морето. Горе-долу това е обиколката. Това се вижда долу. Пясък няма, каменисто е, заливче е, но е много красиво. Реално това е нашата сграда. Имаме на 3-стаен на първи етаж и студио на последен. След малко ще намеря снимки отвътре, ще направя и ще изпратя.